Здравейте! Здравейте! Днес ще разглеждаме една много интересна за всички ни тема, а именно след като Бог е любящ и добър, защо съществува злото? Защо съществува злото на нашата земя? И това именно е и първият ми въпрос. Защо съществува злото след като Бог е любящ? Отговора на този въпрос, естествено, ние можем отново да го открием в Библията. В последната книга, Откровението на Йоан, в 12 глава, Бог повдига завеста на невидимия свят и ние можем да разберем какво се е объркало в Вселената. И чета от 7 стих надолу, 12 глава на книгата Откровение: и стана война на небесата. Михаил и неговите ангели, отварям една скоба, Михаил, това име се среща и в Стария Завет, в книгата на пророк Даниил, в 12 глава, преведено от еврейски, Микаел означава кой е Бог, и това е името, което Исус Христос използва преди да бъде роден на тази земя. Та Михаил и неговите ангели воюваха против змея. И змеят воюваше заедно със своите ангели. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И беше свален големия змей, онази старовременна змия, която се нарича Дявол и Сатана, който мами цялата вселена, и свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. Ето тук в тези няколко стиха виждаме как на небето е станала една война. Естествено, трябва да кажем, че на небето тази война не се води с танкове и бомби и всякакви такива неща, но тази война е интелектуална, тази война е за това кой е Бог, какъв е Бог. Добре, казва се, че на небето е станала война, а как е станало така, че Сатана всъщност е слязал тук на земята? И защо именно на земята? Да, отговора на този въпрос пък го намираме в книгата Битие. Това е първата книга на Библията. В 3 глава и оттам от първи стих надолу ние четем нещо много интересно. Това са първите дни тук на тази земя. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог беше създал. И тя каза на жената: истина ли казва Бог да не ядете от никое дърво в градината? Жената каза на змията: от плода на градинските дървета можем да ядем, но от плода на дървото, което е всред градината, Бог каза да не ядете от него, нито да се допрете до него, за да не умрете. А змията каза на жената: не, няма да умрете. Но знае Бог, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога. Ще познавате доброто и злото. И като видя жената, че дървото е добро за храна и приятно за очите, дърво желано, защото дава знание, взе от плода му и яде, даде и на мъжа си да яде с нея, тъй той яде. Тогава се отвориха очите и на двамата и те познаха, че са голи и така нататък. Ние виждаме тук в 3 глава на Битие как греха влиза в земята. Тоест, тъй като Сатана е успял да подмами Адам и Ева и те са му повярвали, за това той е дошъл и е получил достъп до земята, така ли? Точно така. Един вид Бог беше създал тази земя страхотна, перфектна. Той каза, в Библията пише, че Бог погледна цялото творение и видя, че е твърде добро. То беше перфектно. Нямаше болка, нямаше страдания, нямаше смърт. И той беше предупредил, както и четем, Адам и Ева им беше казал: ако ядете от това дърво за познанието на доброто и злото, вие ще умрете. Защото де-факто войната, която се водеше в небето, беше за това какъв е Бог. Дали Бог е един тиранин, който ръководи своите създания по някакъв такъв тираничен начин, или той наистина е любов? Тоест, тъй като нашите прародители
са пожелали да познаят злото, защото преди това те не са познавали доброто, са познавали само доброто, Само доброто. не са познавали доброто и злото. Точно така. Затова Сатана, т.е. е поканен тук на земята, но въпросът е в това, че ние пък какво сме виновни? Ние сме техните деца. Може пък ние не сме лично направили този избор, те са го направили. Да, това е така, но понеже ние сме се предали един вид, ние сме показали това непослушание спрямо Бога и оттам нататък вече това непослушание се предава на потомството на Адам и Ева. А пък ние сме потомство това е на Адам генетично и Ева. вече. Точно се така, предава. точно така. Греха вече владее на тази планета. И ние имаме тази вродена това, склонност, така ли? Точно към така, зло. точно така. И затова и на тази планета в момента има смърт, затова на тази планета има болести, затова на тази планета има войни, опустошения и така нататък. Причината е това, че ние сме се предали да следваме греха и Сатана. Добре. Тогава следващия логичен въпрос е не е ли можел Господ да спре злото още от началото, още когато Сатана е съгрешил, за да не може въобще да се разпространява? Да, това е един много често срещан въпрос и аз бих отговорил по този начин. Нека да си представим, че ние сме там. Една прекрасна атмосфера, небесна, никой не знае, що е зло. Да. И в един момент идва този засеняващ херувим. Всъщност ние трябва да кажем, после ще уточним и това как изглежда Сатана. Та идва този херувим и казва, знаете ли какво? Бог е много лош. Той е един тиранин, той ни държи в някакво такова подчинение, насилствено. Бог чува този херувим, какво говори за него, щраква с пръсти и той изчезва. Защото Бог това може да го направи. Той каза и стана. Така че Бог може да каже и някой да изчезне. Това потвърждава, че Бог наистина всички се страхуват от него. Ще излезе, че Бог е точно опасен. Така, точно така. После, и страшен. Точно така. После всички ще имат едно на ум и ще казват, вие знаете ли, имаше там един, почна да говори срещу Бога и той изчезна. Да. Нали? А как би се почувствала Вселената след такава саморазправа? Така че Бог е оставил наистина греха да се развие, за да се види какво е това. Защото до сега никой не е познавал в Вселената, не е имало. До тогава не е познавал злото. Той е имало само добро. Добре. Ти спомена, че ще кажеш как е изглеждал Сатана. Има така общоприета представа за Сатана, че той е много грозен, едно изключително неприятно същество с рога, с копита, понякога го изобразяват. Дали наистина Сатана така изглежда? Наистина има едно такова възприятие, че Сатана е някакъв като козел с рога, черен с брада, с копита на краката и така нататък. Вярно, дори в черно и червено го изобразяват. Да. Така че наистина нека да си отговорим и на този въпрос, как изглежда Сатана. Естествено, за да разберем това, ние пак трябва да отворим страниците на Божието Слово, иначе няма как да видим това духовно същество. И там в книгата на пророк Езекил, 28 глава, ето какво ни казва Господ за това същество. Той казва така: ти си печат на съвършенство. Това е от стих 12. Пълен си с мъдрост и съвършен по хубост. Ти бе в Божията градина, в Едем. Ти бе обсипан с всякакви скъпоценни камъни, с рубин, топаз, диамант, хрисолит, оникс, яспис, сапфир, антракс, смарагд и със злато. Направата на тъпанчетата и на свирките ти е била приготвена за тебе в деня, когато си бил създаден. Ти беше херувим, помазан, за да засеняваш, защото аз те поставих така. Ти беше на Божия свят хълм. Ти ходеше сред огнените камъни.
Ти бе съвършен в постъпките си от деня, когато бе създаден, докато се не намери нечестивост в тебе. Ето виждаме, Бог ни казва, че той е бил едно създадено същество, но той е било в Божията градина, той е било близко до Бога. Той е бил засеняващ херовим. Какво означава засеняващ херовим? Може би това можем да го разгледаме в някоя друга тема, да, но той действително е бил много близко до Бога. И казваш ли се, че е бил съвършен по хубост? Съвършен по хубост, да, точно така, обсипан с всякакви скъпоценни камъни, с злато. Значи Сатана няма нищо общо с това, което хората го представят. Точно така. Той е наистина едно великолепно същество, красив и въобще няма нищо общо с описанията и картинките, които сме се свикнали да виждаме. Красив, но зъл. Красив, но зъл. Да, интересно съчетание наистина. Предполагам, че Сатана все пак малко се е променил с времето, защото той се е отделил от Бога, както и хората са се отделили от Бога. И може би има някаква промяна в него. Да, сигурно има. Аз обаче искам да обърна внимание на една думичка, която се казва тук. Казва се, докато не се намери нечестивост в тебе. Каква е била тази нечестивост, която се е намерила в Сатана? Пак намираме отговора на този въпрос в книгата на пророк Исаия. Книгата на пророк Исаия в 14 глава и там от 12 стих и надолу. Казва ни се следното. Как падна от небето ти, Денице, сине на Зорат? Ето името на Сатана, преди да стане Сатана, той се е казал Деница или син на Зората. Отсечен до земята, ти, който поваляше народите. А ти казваше в сърцето си, ще възляза на небесата, ще възвиша престола си над Божиите звезди и ще седна на планината в събранието на боговете, в най-крайните страни на севера. Ще възляза над облачните висини, ще бъда подобен на Всевишния. Ето какво е това нечестие, което се е породило в сърцето на Сатана. Той пожела да бъде точно над така, Бога дори. Точно така. Той искал да бъде като Бог, той искал поклонение, както желание за власт. Точно така. Желание за власт и поклонение, както всички останали сътворени същества са се покланяли и се славили Бога. Добре. Това беше днешната ни тема. Надявам се, че ви е било интересно. И моля ви, оставяйте коментари и кажете вашите мнения по въпросите, или пък ако имате специални въпроси, по които искате да си поговориме, моля ви, пишете. Или поне лайквайте. Да. До следващия път. Довиждане.